Винаги, когато пътувам към Стара планина, ме завладява едно особено усещане. За свят без бетонните сгради, без шумните булеварди. Това е Балканът. Красив, опазил българските подвизи през вековете и напомнящ за тях. А някъде там, между планинските върхове Триглав, Ботев и Мара Гедик, се намира и дестинацията, към която сме тръгнали. А ние отиваме в Априлци, градчето, за което Марко Семов казваше: ударете 2 диагонала на картата на България. Там, където се срещнат, там е моят роден край. Родното място на големия български писател е само на 25 км от Троян, насред красива просторна котловина. До там се стига лесно. Пътят е добър и ако следвате табелите, няма как да сбъркате. Бонус в пътуването е забележителната гледка към планината. Любопитно за Априлци е, че през града минават цели 3 реки – Видимска, Острешка и Зла река. Бистрите им води, прохладата и чистотата на въздуха са запазените марки на балканското градче. Характерното за този край е дружелюбието и гостоприемството на местните хора. Не случайно са казали, че по-работлив, по-вежлив и на алкохол по-издръжлив от балканджията няма. Доказателство за това е традиционният фестивал на сланината и греената ракия, който се организира за 3-та поредна година тук. Спомняте ли си шумните селски събори, които се организираха преди? Точно на тях ни заприлича фестивалът в Априлци. Едно обаче е сигурно. Никога не бяхме присъствали на подобен празник на традиционната балканска ракия и бялата сланина. Къде се роди идеята за този атрактивен фестивал? Идеи има много. На този край му прилича сланината и ракията. Ние се гордеем с много работи, но и това е един хубав празник. Поради той, че намира така добро посрещане. На площада пред читалището пищни щандове и димящи скари предлагат купища изкушения, в които най-важното място заема сланината. Още един повод местните хора да имат самочувствие. Какво прави сланината уникална за този район? Сланината тук се приготвя по традиционен начин и хората умеят да направят тази сланина, тъй като поставят между нея червено месо, което се нарича тук кръвтина. И именно това червено месо я прави вкусна, мека. Въобще в Априлци тук много хората са си измислили много ястия, защото това е един продукт, който винаги разполагаме с него през цялата година. Винаги качето остава до края, до следващата сланина и сланинката е така добро мезе и както за греена ракия, за студена, а също и за вино. Най-вкусните гозби от балканския деликатес са подредени в кулинарна изложба. Какво ли няма тук? Новоселско суши, гушки, балканджийски църволот, свинско филе и десетки видове резанчета сланина, овкусени с различни подправки. Една от най-големите атракции е чорбаджийският тиган. От заранта около него се вихрят майстори-кулинари. Явно се справят добре, защото десетки гости нетърпеливо чакат да опитат готовото ястие. Ние също побързахме да се наредим на опашката. Добър ден! Честит празник! Благодаря, ще ви здрави да сте. Какво приготвяте? Приготвяме бабината гозба. Лятно време, като ходят по нивите да жънат, да копаят, домакинята няма време да си наготви гозба за вечерта и като се приберат, тази гозба се готви много бързо. За 10 минути гозбата е готова. Бърза, калорична, храна и вкусна. Тук сме сложили 15 кг сланина, 10 кг лук,
20 кг прас и 450-500 яйца. 400-500 яйца? Да. Мале. Заповядайте. Но какво е едно мезе без ракия? Балканджиите разбират и от двете. Затова на събора има и конкурс за най-блага греяна ракия. Специфичният й вкус събуди любопитството ни още повече и потърсихме майстор ракиджия, за да разберем тайната на огненото питие. Ракията трябва да възври добре и да вземе да се обръщате 5-10 минути. Трябва да се наблюдава, да се обърне добре, да се нагрее и тогава да се пие. Защото какъв алкохол се явява тогава, бързите хваща, ставате лошо и не е добре за здравето. Ако и вие искате да усетите атмосферата на този празник, планирайте предварително отпуска си, но отделете поне още 2 дни. Има защо. Априлци е млад по възраст, малък по население, но с богата история и невероятни природни забележителности. Той е създаден по случай 100 годишнината от априлската епопея. Тогава 4-те села Видима, Зла река, Острец и Ново село се обединяват в един град, който местните жители шеговито наричат Априлските щати. За негов център е избрано Ново село, тъй като там през 1876 година са се случили най-запомнящите се събития. След потушаването на априлското въстание, почти всички къщи са били изгорени, но на места все още има запазени постройки от преди 150-200 години. Повечето от тях сега са модерни семейни хотели и вили за гости, където нощувките вървят на цени между 15 и 60 лева на вечер. А ние избрахме да отседнем в една от малкото стари къщи с запазен автентичен вид. Строена е преди повече от 1 век от прадядото на сегашния собственик. Наричат я къща за ценители. Типичен образец на някогашната балканджийска архитектура, с каменна основа и масивни дървени греди. Тук всяко ъгълче носи послание от миналите времена. В този край не е чудно, че хората се стараят да опазят наследството на дедите си и си спомнят често за историческото минало. Със сигурност ще се впечатлите и от многобройните религиозни паметници, запазени още от времето преди априлското въстание. Това са типични селски храмове, които придават особен характер на региона. Често те са се оказвали единственото сигурно място, където вярващите са търсили спасение. Един от най-ярките символи на безстрашните балканци по онова време е църквата Света Петка Параскева. Има няколко легенди за нейното изграждане. За тях ще ни разкаже Теодора Ковачева, нашият екскурзовод. Здравейте! Здравейте! Храма Света Петка Параскева е най-стария храм в Новоселската котловина. Говорим за годината 1812-814 година. Интересни са легендите как въобще новоселци се... Охването и потушаването на Новоселското въстание, както и за хората живели по тези земи, можете да научите като дойдете на място. Историите си струват вниманието. От тук отиваме право в храма Свети Георги Победоносец, за който вече стана дума. Строен е цяло едно десетилетие от местните хора в памет на загиналите въстаници, а изографисването му е дело на майсторите занаятчии от този край. Разликата между обикновените храмове, които имаме в регионът, е, че иконостасът му е зидан, с тухлички, измазан, нагласен, докато в другите храмове е дарова резба. 4 икони, които виждате в кишетата на колоните, са част от това, което е имало в храма Света Параскева и е пренесено тук, а другата част, които са останали неприбрани тук, се намират в историческият музей в град Ловеч. Впечатляваща е и самата сграда на храм-паметника Свети Георги Победоносец. Строена е във формата на кръст. А ако се загледате нагоре, ще забележите каменните кръстове, дялани на ръка. Но ви препоръчваме да минете от тук и след залез слънце. Гледката се заслужава. В тъмната
част на денонощието на един от хълмовете наоколо грева и друга атракция на априлци. Величественият 34-метров кръст, който сякаш докосва луната и звездите. Направен от местния бизнесмен Стефан Вълев по случай 130 годишнината от априлското въстание. След дългата разходка е крайно време да си починем, а утре продължаваме с околностите на града. Нощите в планинското градче по това време на годината са хладни и ветровити. Една от причините е хората да се събират вечер на топло. Заведенията тук обаче не са много и това си има логично обяснение. Туристите, избрали априлци за почивка, предпочитат домашната обстановка, в която могат да побъбрят с приятели. Ако нямате компания, не се тревожете. Нали ви казахме колко са гостоприемни балканджиите? С тях часовете минават неусетно. След сутрешното ни кафе ще се разходим и с околностите и по планинските върхове. Затова обличаме възможно най-удобните дрехи и тръгваме. Местните ни препоръчаха едно селце със странно име, на 5 км от Априлци. Пътят се спуска надолу към река Видима, минава през красив старинен мост и ето, че попадаме в едно малко планинско селце, наречено Скандалото. Откъде идва това странно име? Тук е имало много кръчми. Няколко кръчми, 4-5 и старци ти като се пинат и почват да дигат скандал. Сега има ли такива кръчми? Сега няма вече кръчми. Няма и хора. Малко сме останали скандалжи. Повечето са вилажи. Противно на името на селото, хората тук сякаш са готови да ни отделят всичкото време на света и нетърпеливи да покажат най-красивите места. Веднъж дошли в село Скандало, няма как да не усетите топлотата и дружелюбието на местните жители. Селцето не е голямо, но привлича с интересните си възрожденски къщи. Една от най-старите сред тях е превърната в етнографски комплекс с запазен външен вид, където всеки може да отседне. Най-интересната природна забележителност в село Скандалото, това е нашия водопад. Той е бил преди и по-висок и падайки водата от височината от скалите се е чувал силен шум и оттам е едната версия, че идва името на селото. Мостът е построен през турско робство с усилия, с труд на хората и финансови средства на местните. Тогава селото било на махали и една част от хората са били слезнали и са си построили тук къщичка, обаче са нямали достъп до другия бряг на реката. И така хората са се организирали и са се направили моста, като всяка къща, всяко домакинство е било задължено да помага по някакъв начин, било с парички или с труд. Отново с общи усилия скандалчани построили и местната църква. Кръстили я Свети Архангел Михаил. Идеята им била да умилостивят светеца, за да не бърза да прибира душите им.